Знакови фигури от времето на тройната коалиция поемат важни постове, вместо да си останат епизод от политическото ни минало. Накъде вървим? Напред или се връщаме обратно? Мъчително структуриране на парламента, първият мандат се очертава като формалност, без шансове за формиране на кабинет. Покачване на напрежението около нещо, което така или иначе не съществува – Националната детска болница. Забелязват ли се отклонения в психичния статус на родната политика? В студиото разговарят Кремена Кунева от Демократична България, лежалият в затвора за подриване на социализма психиатър доктор Любомир Канов и главният редактор на забранения в Русия сайт Factor.bg Стойко Стоянов. Гледайте Демокрацията с мен, Марио Гаврилов, защото демокрацията – това си ти.